Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Жени Алексиева и съм заедно с група Сеч. Здравейте! Здравейте! Как успявате да поддържате вашата група при положение, че живеете на различни места? Ами, честно казано, е малко трудно. Аз живея от известно време в чужбина, обаче това не ме спира да продължавам да се занимавам с музика и да кретам. Моят човек No Walls, който е здравата желязна ръка на групата, продължава да бъде в София, където работи в студиото и движи нещата напред. Третото момче, Ван Сан, той в момента го няма. Да, на път е за насам за феста. Той се отдава на семейния живот. Трудно ние рядко се събираме, обаче когато се събереме, гледаме, оставяме нещо след себе си. Същевременно разбрах, че подготвяш нещо ново. Да, значи като група, както споменах, трудно е да събираме и да записваме. Обаче, когато имам възможност да съм в София, винаги гледам да мина през студиото и да оставя нещо. Записах парче, което е така доста бунтарско, някои биха казали антиполитическо, няма значение. Скоро се надявам до 2 месеца да се снима клипа, който също ще бъде първият клип, който някога съм снимал. И доста работа ще се положи по тази продукция, затова се надявам да стане наистина качествено на ниво. Единствената причина, заради която до сега, толкова много години, още не съм снимал клип, е това, че не съм имал възможност, може и финансова възможност да инвестирам и да го направя както трябва. Истинските неща се правят както трябва и заради това истинските неща стават бавно. Освен заедно, когато работите, имате ли други индивидуални проекти? Да, ние работим с много хора, общо дето работим с почти всички от българския хип-хоп, който се занимава и е решил да работи с нас. Работим с всички, работим с почти всички, които са тая вечер на сцената на Natural. И това е смисъл, но няма някой, към който не сме отворени, някой към който да кажем нещо. Просто ако някой се разбира от работа това, което прави и го обича, няма никакъв проблем.